Намираме се в Тамел. Това е центъра на Катманду, туристическата махала по-скоро. И всъщност сме тук вече от 3 часа. Успяхме да си накупиме това, което сме забравили от София или което трябваше принципно да вземем от тук, наречеме предплатени карти за интернет за телефоните. Оказва се, че всъщност е доста ефтино. 20 гигабайта ми излезнаха някъде около 400 рупии, което е под 5 лева. Мисля, че около 5 лева майче. И всъщност се оказва, че по погрешка съм взел панталона на приятелката ми, понеже те са с еднакви цветове. Просто размера е друг и е явно и с женска кройка и не ми става, естествено. Да се наложи да си купя от прословутите непалски ментета. Беше доста интересно. И всъщност си взех Arc'teryx за 40 лева. Така че, ако искате яката далавера, трябва да дойдете в Тамел, Катманду. Естествено, че най-вероятно ще умра от спаряване и студ в този панталон, но все пак е по-добре, отколкото да съм без него. Да, оказа се, че в летището в Истанбул храната е на някакви брутални цени. И за съжаление ще трябва да пазаруваме всичко тук. Я вижте. Ла спортива. Това дали е истинско, бе, Велко? Сега ще видим. Аз бих влезнал. Е така за интерес, за майтап. Най-важното. Успяхме да си вземем билети още за утре, за полета до Лукла, което означава, че всъщност ускоряваме програмата с един ден. Естествено, ако всичко мине благополучно и успеем да излетим. В интерес на истината много не ми се седи тук, тази лудница. По-скоро ми се ходи на спокойствие в планината и евентуално, ако имаме възможност на връщане, така ще трябва да си дадем един буфер от 3 дни. Вече ще се разходим из Катманду. Стискам палци утре да успея да се кача на този самолет и заедно с Велико да се закараме до началната точка на трека. А сега остава да си донакупим още няколко дребни неща, като да речеме джапанки, които не знаем защо не си взех от София. И се оказва, че всъщност тук е трудно да си вземеш такова нещо. Мога да си взема пухени боти за базов лагер, но не мога да си намеря джапанки. Просто явно не сме на правилното място. Thank you. Have a good day.
И постоянно хеликоптер след хеликоптер след хеликоптер. Господи, каква склад. Мостовете, които се редуваха поне по 4-5 на ден, определено внасяха допълнително разнообразие. Сега като се замисля, пътеката изобщо не беше скучна, имаше много какво да видите по пътя. Също така терена се редуваше постоянно с изкачвания и изпускания. И честно казано, ходенето беше изключително интересно. Единственото нещо, което наистина много ме бесяваше, още на третия ден беше тежката раница, която тотално разваляше удоволствието от трекинга. Но едно е сигурно, ако имате носачи, това преживяване би било много по-добро. Всъщност, дори самият трекинг е истинско удоволствие на това място. Единствено нещо естествено, с което трябва да се съобразите, е навалицата, която обаче ние, за щастие на отиване, не успяхме да срещнем. Хубавото нещо на този компрес с месецата от йода септ и ихтиол е, че едното действа антисептично, а другото, понеже пръста ми е набрал, ихтиола ще помогне на оттока да падне и да изтегли инфекцията навънка. Това е една малка кожичка, която си тръпнах, докато си опаковах раницата. И пръста с нощи се събуждам в един момент и направо ми пулсираше от болка. Това нещо, ако не му обърна внимание, едно котре, буквално е смисъл на думата, и става много голям проблем. Сещам го как леко обаче ми пулсира, което означава, че има някакво възпаление. Зад мене се вижда реката Дудкуши и всъщност имаме някъде още около, да речеме, предполагам, че около 2 часа покрай реката, след което започва едно много стръмно изкачване към Намче базар. Идеята ми за днес е евентуално, ако видя, че времето много се разваля и прецениме, че е рисково да продължаваме нагоре по пътеката към Намче, да спиме долу в Монджо. Раничката я усещам малко повече от предвиденото. Може би съм набил като денивелация за деня, съм набрал повече от 400 метра, но реално не съм мръднал от височината, на която бяхме сутринта. Някой е било спълни, това ще го направи както е тия. Аз е цимент. Това е било скала някога. И някой е решил да направи тези прекрасни стълби. Ние много ги обичаме, бе. Много. Особено на връщане много ще ги обичам. Особено на връщане. Стигнахме до моста на Хилари. Това е най-високия мост от всичките висящи по реката Дудкуши. Намирам се на 2935 метра.
И всъщност до Намчо базар стават още 2 часа, поне по табела. Но има едно но. Винаги ние с Велико правим нещата по по-трудния начин. Този мост ни коства 4 дубла. 4 дубла. В момента той наглася камерата в другия край. Надали виждате от тук добре. Наглася камерата в другия край, след което трябва да се срещнем по средата и да го изминем заедно двамата. Имаме един кадър отдолу, от дерето, един кадър от сам, един кадър отгоре и един кадър с GoPro. Нормална работа. Днеска вече е 4 часа. Значи, общо взето съм стоял с раница поне 6 часа, без да я свалям. Направихме една почивка за обяд и гарантирано след 6 часа по тъмно ще сме в Намчо базар с тия простоти, които сме ги подкарали. Първоначално бързахме заради времето, но в момента, в който видяхме, че се изяснява, естествено, темпото падна драстично. И така, но поне ще има какво да гледате. Баирната мъка, документираме баирната мъка. 3100 метра някъде. Вече сме. Това баир обаче тук направо ми взима здравето. Не само на мене. Я го бате Велко как е полегнал на една кълка. Много сме тежки, човек. Аз усещам как съм прекалено тежък. Нямаш как сме по-леки, ставам. Аз мога да изфърва 1 килограм от себе си, дет се вика, ако урежа тотално техниката с най-минималното. Обаче някой друго става. Заради шибания ми врат сега ще ме заболи главата. Днеска реално проблема не е толкова от една страна в височината, която взимаме, ами от друга страна проблема е по-скоро в това, че много денивелата се набира. Много. Аз сега ядме, че не си пуснах часовник да засеча глупа. Обаче със сигурно сме минали вече хилядарката, 100%. Гаранция. Аз само на всяко едно село сигурно поне по 100 качахме и ги пускахме по-съобратно. Най-забавното е, че преди моста на Хилари долу площадката, която е, тя е на 2800, горе-долу на толкова кацнахме в Луко. Ходиме вече повече от 24 часа. Да, като си с тежък багаж се усеща. Добро утро! Снощи доста късно, почти потъмно влезнахме в Намче. Даже този, който стои на пост полицая на входа на града, има един полицейски пост, той буквално затвори след нас и си тръгна. И бяхме много убити. Аз направо се размазах в тоба и тази раница. Мисля, че височината започва да ми действа, защото през нощта не спах добре. В началото ми беше някакво супер топло, изхвърлих почти всичките дрехи, с които бях легнал, дори този чаршаф, който съм взел да пази чувала, по-чист, просто не го издържа и го махнах. Въпреки това в стаята не е много топло, мисля, че някъде около 5 градуса термометър на Велико го показва. Всъщност показва 10, но да, пък може и да е било по-топло и заради това да съм се въртял така. Но усещам, че нещо не е много окей, смисъл. Едно такова задъхване, като че ли по-скоро очистено дишане, не знам, много е странно. Просто човек си усеща, че действително се влезнал в някакъв такъв режим на климатизация. И определено днеска и утре трябва да го даваме доста по-леко, защото в противен случай ще развиеме някакви симптоми и нещата могат да отидат на зле. На 3450 метра морска височина сме. Стаята е не повече от 4 квадрата.
Освен това няма топла вода, освен това има само 2 тоалетни за целия хотел, а той е на 3 етажа. И е на някакво централно място в така нареченото градче Намче базар, което между другото има доста нощен живот и е доста шумно. Така че се решихме просто да се преместим. Имаме още 2 нощувки и изобщо не искаме да ги гърмиме тук. Още повече, че това е последното място, на което по трека може да си вземем топъл душ. Днеска. Направо. Ще ни се разкаже играта. Това зад мен би трябвало да се нарича пътека, но за мен си е чисто стълбище. Добре. Днеска ни е третия ден в Намче базар и плановете ни за Изгрев тотално пропаднаха, тъй като времето изобщо не се сбъдна така, както трябваше да бъде по прогноза. Валя нон-стоп цяла нощ и в момента сме в нещо като котел от облаци. От всякъде ври. Атмосферното налягане прави ей така нагоре-надолу. Но щем така не трябваше да тръгнем нагоре по Баира за аклиматизация. И да, все още не съм направил нито една хубава снимка, с изключение на един непалец, който яздеше доста автентично украсен кон, така да го нарека, по пътеката. Препускаше в галоп към мене. И аз просто извадих камерата и стрелях няколко кадъра по него, но се оказа, че настройките са ми били грешни. Просто нямах време да реагирам и трябва да си взема поука от това. Надявам се да мога да го спася по някакъв начин, тъй като доста недоекспониране кадъра, но Sony-то поне ми позволява да снимам тъмно и след това да дърпам плъзгачите, да изсветлявам в постпроцесинга. И така, сега трябва да го изкача ето това чудо, което си направил стълбище. Гледайте, на кола. Тук не се шегуват. Ама наистина. Най-накрая успях да се добера до хълмчето, което се намира между Намче базар и Кумджунг. Височината е 3830 метра и това е прилично за така наречената аклиматизация. Идеята е да прекарам колкото се може повече време на това място, след което да слезна да спя с 400 метра по-ниско. И сега ще си позволя малко лукс, барче, киткат, което колкото по-нагоре се качвам, става все по-скъпо и в един момент ще отида към 3-4 лева. Но не съм си взел никаква друга храна. Това между другото е доста неудобно да нямаш някаква стабилна порция за обяд, когато правиш трекинга. Тъй като тук съм предимно вегетарианец. Предвид, че ям яйца единствено от нещата с животински происход. И трябва да ви кажа, че от човек, който е много месояден като мене, да минете на такава диета и на такъв режим, на така надморска височина и на такива температури рязко е доста неприятно и силиците ви са доста отслабени. Така че трябва да се тъпча колкото се може повече и по-начесто с такива работи, за да мога да се поддържам някакъв тонус. В една такава ситуация, когато се намирам в гора, обикновено гледам да снимам с нещо по-средно като фокусно разстояние, да речем 50-70 мм. И този обектив в случая ще ми стане
малко дългичък. Затова ще сменя с 2870. Така, това нещо всичкото трябва да се случва много бързо и винаги на завет, защото камерата ви се пълни неимоверно бързо с боклуци. Тук всичко е в прахоляк. Ужас. Така, това нещо го прибираме за сега. После мога да ударя някой детайл с него. В принцип 80-200 за това е доста удобен, не само за да приближите върховете към вас, ами за да снимаме детайли. Така. А когато няма какво друго да се снима, снимаме това. Айде да се залаваме за работа. Майко, много яко се набих тук. Ужас. Мисля, че хванах някаква животинска пътека. Фак, само не се скъсам якито. Ще бера ядове. След като половин час и повече обикалях нагоре-надолу по баирите тук, в крайна сметка успях да намеря едни буквално изкривени във всякакви всевъзможни позиции, посоки, форми, рододендрони. И всъщност беше доста трудно, но накрая успях да си намеря ето тази композиция, която се намира зад мене. И едно от нещата, които са много важни в такава ситуация, това е което аз съм научил с времето, е, че е грешка да се опитвате да снимате с най-широкоъгълния си обектив. В случая аз направих снимката с 35 мм и всъщност това доста помага да елиминирам голяма част от целият хаос, който се намира около мен. Всичките тези колони и форми, които се преплитат по всевъзможен начин, доста затрудняват композицията и всъщност мъглата до някъде помага, но по-тясното зрително поле определено също помага значително. И така, днеска имаме една снимка, не съм капо, но за съжаление не е това, за което сме дошли. Все още сме си на 2800 метра, т.е. на 3800 метра, извинявам се, но мъглата даже им чувството, че се сгъстява и пада надолу и мисля, че ще слизаме. Не знам дали има смисъл. Мисля, че върхове няма да видим, за съжаление. Но поне климатизацията си я бива. Сега като се замисля, определено първите няколко дни бяха много слаби от към фотографска гледна точка, но определено имаха доста голямо влияние. Щяха да повлияят по-скоро върху следващата част от пътуването, тъй като ние всъщност буквално за една седмица вече в планината не бяхме видели все още върховете, за които сме дошли. Небето бе тотално погълнало гигантите, които се намираха около Намче, и всъщност това до някаква степен комбинирано с височината, която вече определено усещахме, щеше да изиграе доста силна роля, особено при Велико, който изпита затруднения и то най-вече чисто психологически, докато правеше трека. И всъщност, да, като цяло човек не знае откъде би дошъл проблема. Аз бях оптимист, разбира се, и в интерес на истината знаех, че следващите няколко дни времето ще се оправи и рано или късно ние ще снимаме. Но въпреки, че не успяхме да направим кой знае колко добра фотография, аклиматизацията определено ни се получи много добре. Този бонус ден, който направихме всъщност в Намче базар, поне при мен изигра много положителна роля. И да, определено следващата седмица ще бъде много по-силна от към фотография. И да, определено височината ще да ни изиграе лоша шега, но за това повече в следващата част от видеята.